Ерочека. Орално, входово. Давай, давай. Това е много забъркнеш. Хоп, победи. Първата жена в света участва във въздушен бой е българка. Здравейте, приятели на улични игри. Днеска сме на гости в град Бургас да си направим едно уникално шоу. Започваме сега. Здравейте, как се казваш ти? Силвия. Силвия, здрасти, как си днеска? Супер! С тебе ще играем играта, забранявам отговора да или не. Готова ли си? Готова съм. Така, обяснявам правилата. Имаш 2 минути, може да отговаряш с всичко друго без да и не. Не можеш да клатиш глава и съответно да ни казваш един и същи отговор постоянно. Здрасти, Силвия, как си днеска? Супер! Ти нямаш ли мен? Днеска нямаш ли мен ден? По принцип не знам. По принцип не знаеш. Време, кажи, ти на разходка ли си днеска? Ами може да се каже. С приятели? Разбира се. Имаш ли много приятели? Охо! Имаш ли любими приятели? Много. Колко? Един, двама, пет? На бурец, пръца на пръсти. Значи 5. 10. Различно. Различно, добре. Я ми кажи сега, ти от Бургас ли си? Областта съм. Областта? Пак, какво значи? Там, Айтос. Не точно. По морето. По морето. Точно до морето. Приморско. Хорила ли си Приморско? Много пъти. Колко пъти? 2? Вече не се обрат на пръсти. А, добре. Има ли тук някакво приятно място за разходка? Ние, които не сме от Бургас. Има, да. Има, да. Изгоря. Айбе. Здрасти, как си днеска? Добре, съм вие. Ами, аз съм. Добре. И ти как се казваш? Силвия. Силвия. Добре, на колко си години? На 18. 18 навършени? Разбира се. Добре, кога имаш рожден ден? 3 февруари. 3 февруари. А ти си Козирог? Водолей. Водолей ли? А, да, верно. Аз съм много зле за зориите. Видно, научи не? Ги. Ами, добре, следващата зория след Козирог коя е? О, не знам. Не знаеш? Сериозно ли? Добре, аз след Водолея бъркам коя? Ги. Бъркам ги. Овен. Бъркам ги. Кое бъркаш? Зориите ли? Зориите, да. Даже звучно чухте зориите, да, нали? Това е много забъркано нещо. Ай! Здравейте, в този отново прекрасен бургаски ден сме с... Рая. Рая, здрасти. Здрасти. С тебе ще играем играта, отговори ми на 3 въпроса. Обяснявам ти правилата, имаш 3 въпроса, 3 възможни отговора и 60 секунди. Добре. Трябва да отговориш на 3 въпроса, ако отговориш на всички тях, печелиш 5 лева. Ако някой от въпросите затруднява, може да кажеш пас и да премениш към следващия. След което да се върнеш, съответно, за да ги познаеш. Така, започваме с първия въпрос, който е... Кажи ми, кой е създателят на обикновената електрическа кружка? Отговор А. Александър Бел. Отговор Б. Томас Едисон. Или отговор В. Джордж Уестингхаус. Томас Едисон. Чудесно. Правилен отговор. Продължаваме с първи въпрос. Бразилия е била колония на коя европейска държава? Внимание. Отговор А. Великобритания. Отговор Б. Португалия. Или отговор Б. Англия. Португалия. Точно така. И последния въпрос. Първата жена в света участвала във въздушен бой. Внимание. Е. Отговор А. Райна Касабова. Отговор Б. Амелия Ерхарт. Или отговор В. Ели Брайнхорн. Ели Брайнхорн. Ели Брайнхорн е грешният отговор. Спирам ти времето и ти казвам, че първата жена в света участвала във въздушен бой е българка. И тя се казва Райна Касабова. Здравейте, как се казваш ти? Александра. Александра, ти? Аз съм Станислав. Здравейте, с вас ще направим играта Познай думите. Обяснявам ви правилата. Всеки от вас ще има по една минута и по 3 думи. Този, който казва думите, другия ще има слушалки. Трябва да ги познаете. Познаете ли ги, печелите 5 лева. Който познае, печели. Това е положение. Така, играем ли? Играем. 3, 2, 1, старт. Първата дума е... Ерочика. Пъп. Орифлим. Орално. Входово. О. Ото. Отново. Отново. Олово. Отново. Олово. Олово. Отово. Олово. О. Ло. Оло. Олово. Да. Да? О. Yes. Да? О! Да.
познах ли ги? Да, познах ги всичките, направо ги разцепил. С някакви много странни имаше там по едно време, но няма да ги казваме тях. Чуваш ли? Не. Чета добре после. Ще ти е добре. Започваме. Първата дума е тази. Тази. Халат. Халат. Ка? Ха. Ка. Мога ли да казвам? Може, може. Халат. А, не, без жест. Халат. Само ка? Ха. Та. Халат. Катарзис. Ка. Ка. Ха. Га. Халат. Халат. Катарзис. Следваща. Нефт. Дневник. Нефт. Давай, давай. Нефт. Не. Т. Н. Т. Д. Т или Д? Т. Нефт. Давай. Нефт. Н. Т. Н. Т. Ама... Винкел. Великан. Ве... Винкел. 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 Нефт. Нефт. Н. Е. Нефт. Дефт. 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 Четири букви ли? Стоп! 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 Почти го каза нефт. Нефт. Нефт, да, и халат. Дефт, дефт. Нефт и халат ми остава от целиш. И халат, да. Първо, поздравления. Справи се прекрасно. Сега, кой е по-добрия, няма да казвам. Не забравяме обаче и 5 лева, които отиват от човека, който позна. Иван Милев, Иван Милев е за теб. Да, сега трябва ей така да. А, така, така. Браво. А, така. Добре, чудесно си. Здравейте, как се казваш? Гергана. Гергана, как си днес? Добре. Добре, с нея ще играем играта, забранявам отговора да или не. Здрасти, как си днес? Добре. Добре си, нали? Не знам. Днеска времето е хубаво май за разходка, нали? Хубаво е. Хубаво е. Добре, ами кажи ти на колко си години? 29. 29, браво, изглеждаш много млада за 29. Много хубаво. Това е някакъв аутфит ли е, шапката или просто е кеф? Просто ме кеф. Имаш ли други такива? Не знам. Не знаеш дали имаш такива шапки? Бах. Нямам. Нямаш. Добре. А другото, което искам да те питам, имаш ли някакъв любима марка парфюм? Ситроен. Парфюм? Ситроен. Хубав е. Хубав е парфюма. А кола? Нямам. Нямаш кола? Или имаш кола? Нямаш кола. Не знам. Не знаеш дали имаш кола? Не си сигурна дали имаш кола. Добре, я кажи, а ходи ли на църква днеска там? Али днеска се вземат за върбови колонки заради цветнича? Ходи. Ходи ли? Къде тук наблизко има ли някоя? Кирил Методи. Кирил Методи. Така се казва църквата? Така се казва църквата. Ага, добре. А тук имаш ли си ти любим курорт? Ходила ли си тук някъде? Слънчев бряг. Слънчев бряг. То не е ли близко до Бургас? Близко е до Бургас. Близко е до Бургас. Ага. А до Варна ходила ли си? Ходила съм до Варна. А кой е по-хубавия град? Варна или Бургас? Бургас. Бургас е по-хубавия град. Сигурна ли си? Аз не съм много. Сигурна съм. Заради кое ще живееш тук? Живея тук. А ти тук ли си родена? Родена съм тук. А имаш ли брат или сестра? Имам сестра. На колко? По-голяма от теб? По-малка. Колко по-малка? Ти си 5 години, 2 години? Една. 2 години по-малка. 2 години по-малка от тебе? Сериозно ли? Сериозно. Браво на тебе. Много добре. А я ми кажи, тук има ли нещо? Прямо, случвало ли се някой път Гларус да ти изведе дюнера? На мен не ми се е случвало такова нещо. Сериозно ли? Сериозно. А някой друг? Не знам. Не си сигурна дали някой му се... Хоп, победи! Браво, бе! Видя ли? Ти можеш. Това беше всичко в Бургас, а сега газ. И ще се видим скоро. Чао!